аз съм татко. Кажи тати. Ви сега пъто уче. Каква е бъдеш? Ти не знаеш къде съм. Аз знам къде си трябва да казвам. Таня, майка ми всичко ми казва, всичко казва, повече нищо няма да ѝ казвам. Слушай, те, слушай, мъдно вече. Помисли си какво ще му се случи на този човек, как ти бих. Нищо няма да му се случи, аз искам да го видя. Ама, ако не е, не стане лошо. Ако нали се ще стане някакъв път, много тежък момент за него да се среща с приятелките си. Добре. Аз няма да му казвам абсолютно нищо. Просто искам да го видя. Искам да видя какъв човек е той. Обещаваш, че няма да му кажеш? Няма да му кажа. Ние по никакъв начин няма да се изведеш? Да. Ние добре. Добре, ама не знам да го спотвя и бъркаш. Ти си вече била момиче. Добре, добре. Чао. Нещо да помогна. Търса Герасков. Той Гераската е комшията тук. Ама той няма ми пусне, болен е нещо. А вие познавате ли го добре? Познавам го, да. Комшията ни пихме биричка при. Маса напоследък нещо проблеми има, не излиза, никой не пуска при него, не влиза, не знам. Ако искате влезте по бира да пиеме при мен. А какви са му да вляза ли? Може ли за една минута? Да, разбира се. Не ви притеснявам, нали? Не. Сега ще ви отворя. Винце или биричка? Нищо, благодаря. Може ли да ви помоля само за нещо? Да, разбира се. Каквото кажете? Искате ли да дойдете с мен до него, да му звънем? Искам просто да го видя, да. Не. Аз се пробвах по-рано, аз му виках да гледаме матч, има ще и той не ще. Добре, господине, ще ви кажа защо искам да го видя, но просто не трябва по никакъв начин да му казвате на мен. Добре. Защото ситуацията наистина е сериозна. Да не е нещо за пари да се забъркал? Да виси нещо? Не. Ами? Той взе сърцето на моя приятел. Значи да, стиха и глупости взе в сърцето на приятеля. Той е с едно момиче в момента вътре. Не може да е с момиче. Наскоро го оперираха. Не знам. Чувам ги аз, те тънки са стените, има хихи-хихи вътре. Да виси пас едно винце, сериозно казвам. Моля ви, че ще дойдете ли с мен? Ама, добре, айде. Да ще видим. Си остава нещата при вас. Просто ще му кажете, че съм ви ваша приятелка и да дойдем само за малко да пинем нещо при него. Просто искам да го видя какъв човек е. Добре, да взема ли винцето? Да, взимете винцето, ще е по-убедително. Айде. Вие ли ще му звънете или аз? Айде, вие му звънете. Гера! Дали ще ни пусти? Чакай само, трябва да изглеждаме по-близки да сме. Ние сме приятели. Добре, само. А ти как се казваш? Асена. Приятели, Гелен си. А първото ви има? Никол. Гера, там ли си? Коле, здравей. Къде си бе, нинджа? Къде съм, Емена? Еми тука с приятелката Теди дойдохме. Здравейте. Да, здравейте, аз съм Мартин. Да пинеме винце нещо съм взел аз. Теди, да се познаете моя приятелка, ние Мартин, винце носим. Мартин, винце носите. Добре, да пинеме нещо. Аз съм болен, не мога да... Айде бе, Гера. Тука си с Магна, нали? То не мога. Не бе, с Тони съм. А, Николо! Къде си е, Тонка? Здрасти!
Тонка. Какво правиш? Нищо. Бачка. Тако, измолен се. И какво става тук? Нищо, да дойдеме с една приятелка съм да пием винце у вас, мисля. Е, какво винце ще пивате? Той е болен. Яйде! И преди два дни го свалиха от болницата. Нищо, му няма.